Здравейте! Представяме ви новият Suzuki Swift. Четвърто поколение на най-продавания модел на Suzuki в историята на компанията в производството и на леки автомобили. Над 9 милиона и 100 хиляди броя бяха продадени от предходните 3 генерации от Suzuki Swift. Наистина изключително популярен градски модел с много качества, които се оценяват на изключително голям брой пазари по света. Новият Swift дойде в началото на юли месец с изключително добри цени, които реално са с идентични нива, като онези, които имаше предходното поколение, но с по-добро оборудване, с нова техника, с нови технологии. Говорим за модел, чието ценово ниво започва от 36 990 лева. Три нива на оборудване и трите изключително високи. А Swift реално предлага оборудване, което е значително по-добро от голямата част от преките съперници, които има този модел. Гамата, която Suzuki предложи, за сега е с трите познати варианта на обзавеждане, но и трите наистина с много елементи, с много високо ниво на оборудване. А след няколко месеца ще се появи и версията с задвижване на четирите колела, която, разбира се, при Suzuki се очаква винаги с голям интерес. Разбира се, външните форми веднага бихме могли да разпознаем като една нова интерпретация на стила на Swift. Говорим за много по-овални форми, които характеризират новия Swift, за линии, които има и на покрива, и на предния капак с една характерна извивка за новия модел. В същото време всичко това се съчетава с L-образни дневни светлини в предната част, C-образни светлини в задната част. Има някои спортни елементи, тъй като все пак Swift имаше и доста добри резултати в спорта в определени периоди от историята си, примерно по-широките калници, спойлера в задната част на автомобила, с елементи, които дават тази връзка с спортната история. В същото време обаче, по-скоро визията е елегантно ориентирана. И дори самия факт, че отново са се появили дръжки на задните врати, за да подчертая тази линия и тази по-издължена в някаква степен елегантна форма, която има модела. Може би в някаква степен елегантността се подчертава и от новата решетка, която е в пиано лак, нещо, което също е така един интересен елемент при оформянето дизайна на колата. Японците обаче много внимателно са препроектирали и формата, и цялата конструкция на автомобила, така че аеродинамичната ефективност да бъде подобрена с 4% и половина, което съвсем не е маловажно при автомобил, където наистина ефективността, ниската консумация на гориво са важни елементи при обявяването, при разкриването на неговите характеристики. Моделът идва с някои нови цветове, като Cool Yellow, например. Това е цвета, в който е нашия тестови автомобил. Двуцветни версии, различни варианти биха могли да бъдат избрани. Изобщо, гамата е достатъчно широка, за да може да бъде намерен възможно най-добрия продукт за хората, които се интересуват от подобен автомобил. Говоряки за дизайна и елементите в него, няма как да не отбележим факта, че всъщност детайлите наистина са препроектирани от гледна точка на ефективност. Примерно джантите, 16-инчови са джантите и в модела, в който има голяма част от гамата, различни варианти, са специално проектирани, така че да намаляват съпротивлението и да носят тази ефективност, която се търси в модела. Няколко елемента правят впечатление веднага зад вулана на новия Swift. На първо място това е таблото с неговите аналогови информационни прибори, но
в средата на информационното табло, непосредствено зад волана, който между другото е малко по-малко в сравнение с предходното поколение, информацията за начина по който работи автомобила би могла да се променя. В централната част на таблото обаче е разположен големия дисплей на инфотеймент системата с информация, която е разделена в три отделни звена. В лявата част е информацията за радиото, за музиката, която слушаме в момента, евентуалната връзка, която има с мобилния ни телефон. В средата отново информация за начина, по който работи автомобила, разхода на гориво, настройките, които сме избрали. А в дясната част е информацията от навигационната система. Трябва веднага да бъде отбелязано, че новия Swift, за разлика от много други модели в този клас, още в най-ниското ниво на обзавеждане разполага с навигационна система, разполага с климатична инсталация. Сега, в топ изпълнението, което ние имаме за тест в днешния ден, говорим за реално климатроник или една по-добре работеща, по-комфортна климатична инсталация. Самите материали, не бих казал, че са от някакво много специално качество или нещо подобно, но все пак изработката на автомобила се прави в Япония. Това само по себе си е достатъчно добър довод за това да очакваме едно наистина добро качество при работата на колата. Приятно впечатление правят някои решения, например наличието на 3 USB порта в предната част на салона. На задните седалки има достатъчно пространство, като за размера на автомобила, за пътуване и естествено възможности за трансформацията им, така че да се увеличи багажното пространство в задната част. Интересно е оформлението наистина на информацията, която можем да получим тогава, когато управляваме новия Swift, защото централният панел е с диагонал 9 инча и под основната информация, разделена в три сегмента, за която стана дума преди малко, имаме бутони за получаване на бърза връзка с увеличаването силата на звука или по някакъв начин за избиране на получаване на информация в по-голям формат от онази, която така или иначе е показана на централния панел. Иначе, разстоянието, на което получаваме информация за разхода, за пробега, който можем да направим с заредения догоре резервуар в нашия случай, е в един малък панел с диагонал 4,2 инча, но самото оформление на таблото наистина е много класическо, много приятно. Вероятно най-голямата промяна от гледна точка на техниката е интегрирането на един съвършено нов, специално разработен от Suzuki в Япония, нов 3-цилиндров двигател, 1,2 литра, чиято мощност е 82 конски сили. Въртящия момент е 112 ньютон-метра. Той заменя предходната генерация 4-цилиндров двигател. Японците обаче много внимателно са се постарали да минимизират ефектите, които има работата на 3-цилиндровия двигател, като в същото време използват неговите предимства. По-малкото триене, по-малък брой елементи и лекотата, която има в работата на 3-цилиндровия мотор, е изключително добре интегрирана и в новата платформа, в новата структура, която има тази кола. Структура, която позволява да има по-малко усукване, да има по-малък шум в купето. Нещата са работени комплексно при интегрирането на новия двигател и изграждането на новото шоси, така че автомобилът да остане изключително пъргав, много приятен между другото за управление, много лек за каране, защото и самата работа на двигателя е така изградена, че въртящия момент да бъде с много по-равномерни криви, които обаче се развиват при по-ниски обороти, т.е. при така едно съвсем приятно, нормално градско пътуване особено, колата да има много лек и приятен начин на управление. В същото време, към двигателя е интегрирана една малка хибридна система с стартер генератор с мощност 2,3 кВт
и с допълнителни 60 ньютон метра въртящ момент. Работата на тази система има наистина много сериозно значение. И малък хибридна технология, отново връщайки се на представянето на автомобила, в този клас, в реално всеки един от вариантите на новия Swift, практически няма голяма част от конкурентите, които да предложат подобно нещо. Благодарение на хибридната технология, както и на самата разработка на новия двигател, разхода на гориво е сведен до 4,4 литра на 100 км. Нещо, което също е забележително постижение. Окей, в момента ние се движим с разход около 5 литра на 100 км, но все пак натискаме колата малко повече, движим се доста интензивно. А важно още да се отбележи, че Suzuki са се отказали от използването на Dual Jet технологията в работата на двигателя. Използват един инжектор, но последно поколение цялото електронно управление също е на едно изключително ниво и комбинацията на работата на новия двигател с механичната скорост на кутия, 5-степенна, която ние имаме на разположение, всъщност е доста добре избрано самото съчетание. Стана дума, че въртящия момент е с нови характеристики и при положение, че приблизително с 10% има по-добър въртящ момент този двигател в ниските обороти в сравнение с предходния, всичко е много добре съчетано, така че автомобила да бъде основно лек и приятен за каране. Разбира се, новия Swift ще бъде предложен и с автоматична трансмисия, а както стана дума и при представянето на самия модел, съвсем скоро ще видим и версията с задвижване на 4-те колела, нещо характерно за компанията. Представяйки новия Swift, няма как да не отбележим наличието на изключително добро ниво на оборудване в автомобил от гледна точка на системите за безопасност, която разполага с адаптивен круиз контрол, с всички модерни системи за запазване на лентата, за следене на мъртвата зона. Също така има безключов достъп. Доста елементи, които в момента са търсени от клиентите и които дават нивото на един автомобил. Независимо от факта, че обзавеждането изглежда доста класическо, всъщност разполага с всички технологии, които наистина би трябвало да потърси всеки един в една напълно нова кола. За да получава по-добра информация цялата тази технология DSB второ поколение, с която е оборудван новия Swift, на разположение е нов радар с още по-къси вълни, който дава наистина вярна картина за всичко това, което се случва пред колата. Представихме ви новото Suzuki Swift. Какво мислите за тенденцията в автомобилостроенето новите продукти да бъдат в едни различни тонове, в едни различни цветове? Какво мислите за тях е въпросът ми към вас. Този път не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube, гледайте и другите видеа. Тези, които смятате за интересни, бихте могли и да харесате. Благодаря за вниманието, ще се видим отново скоро.